Нека да се запознаем с първите си стъпки в разработването на Responsive дизайн. И така, за целта ще използваме Firefox. Затова натиснете следната комбинация Shift, Ctrl и M, която ще ви даде достъп до този начин на мобилно размеряване на екрана. Вие можете да разширявате и стеснявате екрана, като имаме различни пресети за различните резолюции, под които искаме да тестваме нашия сайт. Това ни позволява едновременно с това да разглеждаме свойствата и CSS правилата на самия сайт много лесно и бързо. Първото нещо, с което ще се занимаем, ето виждаме сега body background, стила му е green, а когато тръгнем да свиваме сайта, той става white. Нека да видим как е постигнато това правило. В CSS-а, в този празен документ, по принцип бекграунда на нашия сайт е бял, а сме направили една специална заявка Media Query, която се включва и задава зеления цвят. Тя се отнася за дисплеи, които поддържат минимално 480 пиксела, т.е. това е дефолт правилото ни. И нека да видим действително тази точка от 480 пиксела, как влияе върху сайта. Ето тук в горния ляв ъгъл може да видим ширината, как се намалява. И в момента, в който достигнем 480 и го преминем, стила се сменя. 480 пиксела в случая се нарича breakpoint или точка на прекъсване, в която ще бъде задействано следващото CSS правило background color white. Другия вариант е вместо min width да дадем max width и да дадем отново това свойство и да обърнем background правилата. Всъщност дефолтското да е зелено, а тук да се даде бяло. Защо предпочитаме по този начин структурата да я направим? Защото сега ще видим, ако имаме изображения и нашия документ изглежда ето така. Ще видим, че ако прехвърлим отново изгледа в един мобилен телефон, виждаме, че снимката се променя. В случая целта ни е, ако дадено изображение е много голямо, то да бъде заредено само за десктоп версиите. В случая по подразбиране да се зареждат малките изображения. Така, когато браузваме сайта си с мобилен телефон, ще пестим от скорост на връзката и ще зареждаме само малки изображения. Именно заради това по този начин сме описали правилото с min width, а не с max width, като по дефолт ще се зареждат малките изображения. Разбира се, избраната ширина може да бъде произволна на брой, в зависимост от какъв вид устройство искаме да ползваме. Мобилните телефони, таблети или дори по-големи екрани, като телевизори и така нататък. Още нещо, което трябва да се спомене, че тази заявка всъщност тя започва на 10 ред и приключва на 15 ред и всички стилове, които се опишат вътре в нея, ще бъдат задействани в случая, когато потребителя има подобно устройство. И така, нека да се занимаем с структурата на самата страница. Както виждаме, в началото започваме с съответно HTML отварящия tag и head частта, в която имаме title атрибута, задаваме чарсета или кодировката на таблицата на шрифтовете, които ще се използват в случая. Това е UTF-8, т.е. тази страница е запазена чрез UTF-8, което позволява показването на кирилица също. Следва един метатаг, който се нарича viewport. Сега ще обясним за какво става въпрос, като той е даден да е равен на устройството, което го ползва, без да има скалиране. Ето малко информация за viewport-овете. Ако имаме дадена картинка в даден вебсайт,
и тя е съответно малка, съответно резолюцията на вебсайта е доста голяма и го гледаме в десктоп. Ако искаме тази картинка когато я браузваме чрез мобилен телефон, тя да не остане толкова малка, е нужно тя да се зумне автоматично. Именно чрез задаването на стойност на viewport това се получава. Ето така виждаме, че една малка картинка може автоматично да се скалира от дадения мобилен телефон и да бъде удобна за гледане, а да не е както нейната десктоп версия. Именно заради това оказваме параметрите ширина на страницата да е колкото големината на устройството и да няма скалиране, т.е. това, което се вижда, да се показва и на мобилния телефон и на десктопа по еднакъв начин. Следващия ред имаме връзка към фонтовете на Google, към тяхната библиотека, от която се зарежда съответно от нас избран фонд PT Serif, който ни позволява да покажем малко по-различен начин буквите, намиращи се в нашата страница. Затова влизаме на адрес google.com font, избираме си подходящ фонт, добре е той да поддържа кирилица, ако ще пишем на кирилица съответно. И след като си го изберем, даваме съответно на бутончето Quick Use, което ни дава именно този ред, как можем да го използваме в нашата страница. И именно това сме копирали в нея. Както видяхте от демонстрацията, имаше едно бутонче, което се показва и скрива, когато сайта се разглежда под мобилен телефон. Става въпрос за менюто. Това се постига чрез библиотеката jQuery, която отново си я зареждаме от пространство на Google. За целта влизаме на адрес developers.google.com speed libraries или пишем в Google hosted jQuery from Google, където си избираме библиотеката jQuery и съответно тук са дадени последните версии 1 и съответно версия 2, като разликата е, че версия 2 не се поддържа от браузъри по-малки от версия 9 на Internet Explorer. Всички други браузъри се поддържат, затова вие си избирате коя библиотека всъщност искате да ползвате. В случая сме избрали едно версията, която е достъпна за повечето браузъри. Следва дълъг списък от стилове, които могат да бъдат изнесени в друг файл, но за целта сме ги сложили на едно място, за да е по-пригледно, което ще разгледаме малко по-късно. В момента се съсредоточваме върху body частта и по-скоро различните секции на сайта. При разработката на сайта сме използвали един общ начин, като групираме големи части от кода в div елементи, които им даваме клас контейнер. Ето първия ни клас контейнер. Всъщност в него се съдържа нашето меню заглавно. В следващия клас контейнер имаме съответно началото на страницата с HTML тага, както и кратко описание вътре в самата страница, както и регистрационната форма. Така приключва втория клас контейнер. Съответно по-нататък имаме две секции, които отново са оградени от клас контейнер. Това са съответно за автомобилите, техните снимки, както и таблицата. Най-отдолу следва футъра или нашата заключителна част от сайта, отново в клас контейнер. Използвани са HTML таговете header и footer, които са допустими при програмиране. И всъщност, нека да разгледаме как изглежда страницата ни, без да има стил приложен към нея. Ето нашето меню и отделните секции. Разбира се, не е толкова красиво, но това е всъщност темплейта, от който почваме да изграждаме нашия дизайн. Започваме да се занимаваме с стилизирането на самата страница и така започваме от самата структура.
За целта ще използваме десния бутон Inspect Element. Ако ползвате в Chrome, може съответно отново да използвате вградените свойства на Developer Tools на Chrome, пак с десен бутон. В Firefox се задейства също този екран в долната част, Firebug, чрез бутона F12. Той ни позволява разглеждане на елементите от дадената страница на живо, докато тя е заредена и съответно в зависимост от в кой елемент се намираме, той ни го очертава, което е много удобно за правене на промени по страницата, без да се налага да я записваме. И тук е дом дървото от едната страна се намира от лявата, в дясната страна какво съответства и кой стил в момента е активиран за посочения елемент. Като първи елемент ще разгледаме headline, обхващащ цялата първа част от сайта, без втората, нали? Втората вече е друга секция. И така, първият елемент виждаме, че зад него има фон. Съответно, той е зададен чрез background image. Може да го изключим и цвета му като махнем, съвсем нищо не се вижда. Интересно тук, за да бъде респонсив този фон, понеже той е доста голям, както виждате 1920 на 1200 пиксела, сме сложили една опция Background Size Cover. Ако погледнете каква е разликата, всъщност самия браузър успява да съразмери картинката пропорционално спрямо размера на този div tag, т.е. ако div е малко по-малък, виждате как картинката автоматично се ескалира от браузъра. Ако нямаме този tag, ако го изключим, ето от тук, виждаме, че всъщност се разполагаме върху част от картинката, така че това е добре да го сложите. След това имаме задаване на фонта, като тук използваме нашия къстъм фонт на първо място, който се нарича PT Serif, и на следващите места поставяме фонтове, които биха били използвани, ако съответно този фонт не е достъпен. На следващото място в HTML структурата имаме един span, в който имаме съответно бутона за нашето меню, който ще се покаже само при определена резолюция или само при мобилните телефони. В случая виждаме, че той има свойство Display Known, т.е. е скрит. Ако махнем свойството, виждаме, че се появява. След това ще видим как може да боравим с него. Ето го и навигационното ни меню. Той е сложен в, както казахме, клас контейнер, който за сега има големина максимална от 800 пиксела ширина. Margin Auto, това свойство е дадено, за да може страницата да се центрира отляво и отдясно. Задължително е, за да се използват тези двете свойства, width и margin, за да може да знае браузъра съответно в каква пространство да центрира страницата. Тоест само с margin няма да може да проработи този трик. Следва тага за навигация. Виждаме, че той използва свойство прозрачност, алфа канал с 50% прозрачност, за да постигне този ефект, както имаме определена големина на нашата навигация, за да можем да обхванем също заглавните елементи в менюто. Менюто ни представлява един неподреден списък, който в случая се състои от много lead тагове, които всъщност са нашите начални бутончета на менюто. Те имат свойството да се разпределени хоризонтално. Това се постига чрез float left свойството. Ако го няма, виждаме, че те падат надолу. Така е конструирано нашето меню. Освен това, сме сложили по един маржин или разстояние от дясната им част в един пиксел, защото ако го няма, съответно те ще се слеят, както виждате. Продължаваме с разглеждането на веб страницата. Ето с този клас контейнер, вътре в него има заглавната част на страницата, където имаме hash tag, както и един параграф, обясняващ за какво става въпрос в страницата. Той е стилизиран чрез големина на фонта, граници отдолу са зададени да няма. Нищо особено за него. Следва кратка информация, която, както виждаме, е флотната или е изместена в дясната част, ако я няма. Ето виждате как пада надолу
нашата форма. Също така е важно, за да заема половината от разстоянието, е дадена свойството width да е 50%. Същото е дадено на нашата форма. Отново width е 50%. Има разстояние между поленцата и границата на формата 20 пиксела. Пак тя от своя страна е дадена да флотва в лявата част и понеже си седи в лявата част, тя не мърда. Така че това свойство всъщност може и да се премахне. И така свойството Box Sizing, в случая Border Box, е един вид хак, но той е много важен, защото вижте, ако го изключим, формата пада надолу и става по-широка. Всъщност става въпрос за вид рендеринг на формата, който позволява на padding и borders да се включват вътре в самият и размер. Ако е в нормално дефолт състояние, те ще бъдат извън размера и по-трудно се контролира информацията вътре във формата. Както знаете, тя има собствени дължини на полетата на текст ареята, така че това ни позволява да контролираме стриктно големината на тази форма и позиционираме близко до другия текст, до другия този blur елемент и да ги сложим един до друг с width 50%, без да падат надолу. Разбира се, също се отнася и за input боксовете. Те трябва да бъдат ограничени по този начин с border box. Ето вижте, ако махнем свойството, те излизат извън очертанията на самата форма и на бокса, ограден от нея. Ако разгледаме, регистрираме бутона, submit бутона, всъщност за него е характерно, че той няма border и сме сложили един цвят отгоре върху него, както и сме променили цвета на буквите. Преминаваме към първата секция или по-скоро към картинките. Те имат интересни свойства за направенето на тези очертания или правенето им на така кръгли, без да ги изрязваме. Оригиналните картинки сме използвали свойството Border Radius, което сме го дали за 50%. Имат лека сянка приложена. Отново Border Box модела е включен. Марджина, това е за да не са сплескани около тях пространството, което сме заели. Ето може да го видим. Всъщност това жълто зелено очертание е маржина, който те имат. И най-интересното е размеряването на картинките, като в случая, понеже те са 3, сме задали да са на 30% от оригиналната им големина. Ако махнем това свойство и остане 100% свойство, ще видим, че те са прекалено големи самите картинки. И чрез този трик всъщност са подредени трите една до друга. Важно е да се отбележи внимание на конструкцията на HTML документа. Нарочно използвахме този div class контейнер и го сложихме почти навсякъде, във всяка една секция, още в хедлайна, горе в частта на вебсайта, както и долу в футъра. Това е важно, защото всъщност чрез промяна на малки детайли от този клас ние може да въздействаме върху цялата страница, като в случая по този начин сме центрирали документа. Ето, ако махнем тези две свойства, всъщност документа почва да изгубва вид. И така много лесно можем да го контролираме чрез промяната само в този клас. Нека да започнем с оформянето на страницата за различни изгледи. Като първо ще видим навигационния елемент в нейната head част. Можем да забележим, че ако тръгнем да скролираме страницата и да намаляваме по хоризонтала, ще видим, че в един момент навигацията се скрива. Първо може да уточним коя е нейната точка на прекъсване, т.е. в кой момент се задейства CSS правило, което скрива навигацията, и забелязваме, че всъщност точно на 600-ния пиксел се появява това бутонче. Виждаме в случая, че класа ни nav list, който е
характерен за unordered list елемента ни в навигацията. В случая display none е станал, т.е. той не се показва. Ако го покажем, ако махнем това правило, ще видим ето менюто, че се показва. Разбира се, по различен начин. За целта виждаме, че елементите се показват като блокови елементи, а не inline. Разликата е, че ако бяха inline, те щяха са един до друг. Ако махнем това правило и също float правилото, което им позволява да се движат плавно наляво или надясно, ще видим, че менюто си остава по абсолютно същия начин, както е било в началото. Единствено тези две правила са били добавени и то придобива този си вид, както и скриването на самия елемент. Именно за това, ако погледнем кода на страницата и по-скоро CSS правилата, ще видим в breakpoint 600 пиксела, че всъщност ето ги двете правила, които определят нашата навигация. Както казахме, първо я скриваме. Освен това, оказваме на елементите да се подреждат един под друг, т.е. менюците ще бъдат подредени един под друг. Тези две правила се стартират при намаляване на резолюцията и когато ширината стане под 600 пиксела. Друго характерно е показването на този switch button, който виждаме в момента, че е display block, когато е малка резолюцията. Когато се увеличи резолюцията, правилото виждаме, че display е none. То пак може да го покажем. За него е характерно, че той отреагира на клик и всъщност показва елементите от страниците за навигация и ги скрива. Това се реализира чрез jQuery, библиотека, обхващаща много добри функции по удобен начин в JavaScript. Реализацията можем да видим. Ето това е скрипта, който всъщност извършва тази дейност. Отначало вземаме switch button или нашия елемент и прикачваме към него събитие клик. Когато потребителя кликне, всъщност се изпълнява тази функция. Като се взема всички елементи, принадлежащи на имащи този клас nav list, им се казва да се слайднат надолу или вече нагоре да се приберат. Това става чрез функцията slide toggle, която е вградена в jQuery. Разбира се, всичко това става и е обградено от една обща функция, която ще се стартира едва когато цялото дом дърво бъде правилно реднато, т.е. когато страницата бъде заредена правилно. Това е нужно, защото ако някой елемент не е все още зареден, JavaScript се изпълни, това ще доведе до грешка. Нека да разгледаме slide toggle всъщност какво прави. Връщаме се на страницата и фокусираме вниманието си върху този UL, който всъщност е скрит все още. Това е нашето меню. Slide toggle, когато се стартира, виждаме, че стила му просто се променя. Т.е. той се показва и скрива. Това се постига вече чрез вградената функция slide toggle на jQuery. Продължаваме разглеждането на страницата. Този път ще видим втората секция, където имаме една форма и съответно описание отстрани. Как се е получило това, когато стигнем до 600 пиксел и го преминем, всъщност като стигнем под него, как формата пада отдолу, а описанието идва отгоре. Нека да видим първо стиловете. Отначало стиловете имат с това свойство with 50%. И двете неща имат по 50% е казано да се показват. Тоест, ако махнем 50%, ето виждате, че те падат една под друга. И именно това е постигнато в CSS файла. Ето, когато се тръгват да падат и видим пак свойството, виждаме, че Headline Register, което е формата, има само две свойства: Background Color и Padding. Когато е била в нормално състояние, ето виждате Box Sizing, Float Left, това да седи от лявата страна, както и ширината е да взема 50% от екрана.
В самия CSS това може да наблюдаваме от правилото Media Screen min width 600 пиксела, т.е. когато екранът е достатъчно широк, за да може да показва 600 и нагоре пиксела, ние виждаме тези две правила с по 50% ширина и флоутовете засегнати. Ако случайно екранът ни почва да се намалява, съответно тези правила не действат и ние виждаме, сме свидетели на този ефект. Преминаваме към разглеждането на секция 1 или секцията с автомобилите, като за изображенията те са поставени в един отделен div, който е даден да е все пак центриран. За тях е характерно, че в момента вземат 30% от този div и като добавим 1% маржин около тях, се събират 99% от целия контейнер като разположение. Ако тръгнем да смаляваме съдържанието на страницата, ще видим, че изображенията пропорционално се смаляват. Разбира се, това е благодарение на това свойство width, 30%, което е дадено. В един момент тези изображения вземат 100% от големината си. Ето виждаме, че width е станал 100%. Това е всъщност трика за правенето на responsive изображения. Това позволява на браузъра автоматично да ги усъразмерява в зависимост от големината на разглеждания екран. Както виждате, така стават достъпни и за мобилни телефони. Пак правилото се задейства около 600 пиксел. Също е интересно, че те имат border, radius, box, shadow, box, sizing, всички тези свойства, когато свием изображението падат, т.е. то ще изглежда по ето такъв най-семпъл начин, както го виждате. Но вида също като махнем, това е всъщност ефекта от ресайзването на браузъра. Ако разгледаме кода, това става чрез поставянето на едно дефолт правило за всички изображения, те да са 100% показани и по-надолу в самия CSS, когато достигнем ширина по-малко от 600 пиксела, поставяме изображенията да имат специално правило, както видяхме 30% с сянка и кръгли граници. Нека разгледаме и таблицата, съответно както и заглавието и подзаглавието и електрически коли. Също виждаме, че фонта в момента е 60 пиксела. Ако тръгнем да намаляме, виждаме, че всъщност същото нещо се е променило и то е станал 24 пиксела. Тоест по този начин да може да съразмеряваме и шрифта на дадена страница. Отново това нещо трябва да го поставим в 600 пиксел breakpoint с Media CSS Query. Ако свием екрана, ще забележим, че всъщност заглавната част на таблицата се скрива. Ето това може да видим тук от това правило, че Table Head Display Known, след което съответно на Table Data елемента всъщност му поставяме за съдържание намиращото се в Data TH атрибута. Тоест, ако го махнем, ще видим, че половината таблица и информацията в нея изчезва, нека да разгледаме този Data TH атрибут. Това са именно производителите, за кой месец става въпрос вътре в таблицата информацията. Друго характерно нещо е, че позицията на таблицата вече е абсолютна с задаването на топ и лефт координати, като 0 и 0. Това е всъщност за постигането на разпъването на данните, както забелязвате. И по този начин таблицата става responsive.